Опа. Без да искам, натиснах да спра видеото, а не Escape. О, аз ги увеличавам. Бах ти идиота съм. Мага, аз съм мега просто дете. Адам. Така. Един тест. Не става. Не. Ела ги щупи. Евгений. О, не. Дисконектни са. Какво станало, бе? Изтъпиш ли? Не виждаш ли? Ето. Да, имам 16 глас плинс, които трябва да стигнат. О, ще стигнат. Имаме такава. Даже ще им стане 2. Как го правиш глас, Пейн? На долните два реда става стъкла. И защо сложи няма да се пече повече, не ни трябва Ивчо пропусна един ред с стъкла. да, так му 2. Так му 2 ми так. Кой краде всичките пържоли? Да знам. Ах ти грифарите. Най-точно тук е предателя. Най-скоро време ще разбереме, че той слага всичките. Тия във ъгъла са те. Ивчо, не, тия не са твоите. Тия са най-високи. Аз си имам храна, оставете на мен. Трябва пилешко, защото... Ивчо, тия там са твоите. Виж. Извиняй. Айде, бъди. Стълбите от клечки ли се правеха? Тази. Да. Към стъкло е. Ети пържолите каза се мерси. Мерси! Нали ще дигаме нагоре? Ох, как ми спука кръка, бе. Кажи Но това не мерси. ми интересува. Кажи мерси. Пък ще стреляш, бе. Той не казва мерси. Аз му казвам. Защото може би PvP-то не е пуснато, за да... Кажи мерси. Кажи мерси. Мерси. Кажи мерси. Кажи мерси. Та. Кажи мерси. Мерси, е твоето благодаря. Ти си номе кек. Идаш. Тук малко пърче. Да, ете и горе... Вижте долу дали ви харесва това с... Пак ли? Какво? Да, пак. Нищо. Не пака отново. Yeah. Обичаме се, обичайте се и вие. Няма. Чакай, какво казваш? Добре, какво казваш, че на море от отбор? Днеска съд цял ден го повтаря. Тук липсва едно. Кажи мерси. Ехо! Да. Обърни се, например. Кой? О, да, нищо не падна, бе. Служете там... О, така. Не, бе, тук е тебе. Няма никакъв лут за мене. Гени, чакай да отворим прозорците. И стори ми се, че видях нова буква. Искаш ли го да направим? Не е нова буква. Добре. Ако се появи нова буква, съмнявай да се в напред, той най-вероятно да е сложен. Аз служа на Киро, брат. Just joking. Тенис. Или искаш ти кажа танис. Къде ти е тази... Не, ще му казваме другия никнейм, където аз му го измислих. Искаш ли тебе, бе? Какво искаш? И че тук е ферен. Бе, будите. Лут. Гени, твоите филмата. Къде ти е... Какво искаше? Къде започна да правиш тази ферма за кокошки? Нямам материали. Аз си... Яйцата.
Аз имам 3 яйца. О, още Направи си омлет. Къде имаш толкова стрели, читър гаден? Те има сигурно 3 стака стрели. Чакай, само 16. Ама Да, то, да, 16 стака. Евгений тук има то, ще си бием за него. Ама аз го взех. Нищо, аз имам още един. А, течение. Банчо, съм те го гепал. Тук има дървена брадва и аз ще гриза. Да, и то скелет ми пусна копа. Да си го. Ами но то скелетите нали нямат кокали по тях? Не. Изобщо. Трябваше ми пусне стрели. Аз викам сега слезем много и да правим мина. Да, Ами, ама айде, ама аз нямам кирка като хора. Еми, аз ще дам чак. Ето. Чакай, аз ще си направя. Аз ще дам, имам... Кой ще ходи в мината? Ще правим мина, не сега. А кой ще ходи? Еми, аз ще Ами ще ходим без тебе. Ти си пазача. Аз съм винаги миньорец. гардвам- Аз винаги гардвам миньорите. Не, ти си пазача навън. Аз гардвах миньорите, защото бях арчер. Ам къде На това? нас не стига само нашата подкрепа. аз И нямам сигурно кирка. пак- Изчакайте ме, изчакайте ме. Ивчо, да идвам да те пазя докато копаеш, нали? Кажи му Да. не, кажи му не, кажи му не, кажи му не. О, той ми каза да. Кой взе всички камък? Отивам да ти направя армор. От камък. Как го блъсна? Добре, сега или ще донеса някакъв Стига, Iron Armor и ще се окаже, че той е наистина чиста. Дявол, така ме дразни. Къде е всичкия камък? Ме ми трябва кирка. Ето ти го извиняй. Добре. Купих ти шапчица. Не, Не на тебе. Свите. шапка. Хвърляй долу. Къде да бъдат? Къде? Ето ти шапчица. Аз. Мау! Дайо! Дая! Стая! Дайо, бе! Отива ли? Не. На мен ми отива повече, дай ми я. Не, не се виждат очите. Аз си направих за него. Как ми се вижда Ам. чакай? Накъде? Не може Ти да щупил си врата. Да, И пак си го щупил врата. И не си чупил врата. Така ли? Жалко, че не мога да наклоняваш главата си настрани. Да, ще гледа. Хайде да тръгваме. Ама къде ще ми... Аз виждам, там виждам пещера. Добре, ти. Ти водиш, чака, има крипър. Чакай, аз ще правя бомба. Стискайте ми палци да скоча. Мистер Крипър. Мистер Крипър. Там ви... О! Ей, мамо я. Елате нататък, защото виждам дупка. Ще не си направихме едни лодки. Айде да пляскаме във водата като шпури. Пляс, пляс. Ти си скуили, за какво ти е лодка? Аз нали съм сквид. Тук слушай, така не е честно. Тя е много голяма мината, бе. Тук ще правим такова. Ма паяк, сега ще го екстаминейт. Няу. Умря. Какво да. разшири малко наляво. И имам материали за още един лък. Аз си- Да, си я разширих надясно. Да, всеки да се Ти намери, постоянно ми препречваш пътя. някой се намери, да се намерите места и да копаме. Що тръгна на страни? Що тръгваш страни, бе? Що е? Що са такива читари, бе? Що сме готини? Идвам. Ето, че ме препречи пътя. Не, аз гардвам. Това няма значение. Ми препречи пътя. Ама това няма значение. Това ще е една къщичка, by the way. Айрон. Хора, айрон. Чакай. Найс джоб, свите, печелиш. Нищо. Ето това. Печелиш това. Кой? Си едно семе. Абе, тук се спамва автоматично айрон. Бе, колко много. Абе, Имам- ти са качихте там. 6 айрон. Става ли аз да съм blacksmith? Не, ти си арчерър.
Гледай си работа. Black Smith. Не, гледай си работата. В една фракция не можеш да смениш нищо. Не може. Ако си... Абе, гледай си работата. Ляг. И що, може и да бъда найт. Не. Не знам. Предводителя, може ли да бъда найт? Какъв ти бе? Пеца, може ли? Не. Ивчо, защото часовника до тебе, я ми кажи колко часа. Какво каза? 10 10 и 2. 2 минути. Добре, точно. Яка шапка, бро. Ога, Сергас пак е с... Аз друг интересното, скин. че съм като с... на мен отново е бъгове. Аз Влизам съм само тигър. и черен екран. С Майнкрафт ще го смета нещо с Ей, музика. Кол. Ви си оригиналната и ще няма да... Ще съдя нощ, защото ми проваля играта. Някой ми чупи. Мите. Нях, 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 нях. Точно хайдаута, който изобщо не е хайдаут. Кой минто не е никаква форма, аз минала така. Има форма на стая. Всеки копая където си иска. Аз копая с надеждата да намеря още нещо. Така че. Аз съм на 65-то То стана ниво. това като някаква стаечка. Това ще го запълна да е Аз съм по-красиво. 65-то ниво. Чакай, аз съм на 65-то ниво, ма мечтая за Diamond. Някой да има лут. Аз. Добре, направи крафтинг тейбъл и направи Аз имам крафтинг тейбъл, бе. Добре, направи пръчки тогава. Една ми половината луча, аз съм прекалено много и ако умра. Ти къде си вече? Не, че. Дай. Дай. Ома гъ, изхарах си кирката по тебе. Вижда колкото обичат, просто си мията даже нещата. Но. Това стана някаква яка стая. Ако намерим Лили Пац, може да си направим там мушче към тука. Не, ние може да направим мост над водата. Да, Това ще е по-късно. аз обичам повече Лили Пац. Ще съм скуиги! Не знам дали в истинския живот обаче можеш да ходиш по... Чакай. Опитай се! Добра идея, Макси. Challenge accepted. Тяло ли ти? Двете кирки ми защупи. И някакво чувство, че... Ивчо не е безпособно. Това е Тарзан Рум. Тук живее Тарзан. Разбира се. Колкото да съм гледал... Колкото и малко да съм гледал Тарзан. Аз си спомням, че той живееше на дърва. И кой тръгна, кой се отдели от и тръгнал сам да предпави? То се знае, че е металче това. Той е металчо, е много странен човек. Той е Сега да се самотник. надяваме да Той не... винаги си копае сам. Той е forever Да си alone. гледа работата. Не търся, айва. Аха. Той иска да е forever alone. Да. А така гледай си работата, махай си от групата, повече няма да снимаш с нас. Изгонен си! Няхахахаха. Forever. Опа, това било ден, бе. ТФП. Горе било ден. Лъжец. Ами Е, да, чак сега да видя. Елате да копаем при металчо и да намерим пещера. И Цецо дръжа светена, защото може да клипа да не се вижда добре. да, светлено е. Вие къде сте? Коя е тази загубена пещера? Коу! Коле. Направо много загубено. Въглени. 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 Айрон! Айро, не? Да. Щом съм нагоре.
Метъл ще подминава въглените като за световно. Не му трябва за нищо. Браво, признавам. Тя сега са махни. 5 Iron Ore. Уху! Колко Iron Ore имаш? И аз Имам 6. Та нямам нищо. Да ти е гадно. Защо е? Това какъв е този лак? Ах ти. Червен. Български. Български лак. На сърчица. Achievement get luck. Най-хубавия ачивмент някога. Achievement get luck. Това трябва точно на мене, бе. Сега ще ми заби Майнкрафт. Все пак трябва да я рискам. Спри си порното. Добре, сега. Чак. Готово. Стигнеш до бедрок още малко. Спрях го и сега защо трябва да я вари гладко. Защо подминавате Айрона? Къде нагоре по делите има Iron? Добре, защо като вляза и ми стои черен екран? Опа. Браво, бе. Ти си бъдна. Съм багясал от Къде всякъде. отидох? Сега ще купа на къде ми сочи. Да, на къде ми сочи. Вие... Къде ти сочи много точието. Да, вие ще си го продължите. Да, ще се върнем след малко, защото не мога да си оправя Майнкрафта. На кой му пука? Да, и сега се върнем. Оф. Не да изчу. Съжалявам да не чу. Така, къде Стига съм? бе. Една накрая. Нагоре. А ти беше ли спрял това? Не съм го спрял. Кой е? Идиот. О, колко сме го купали това? Доста. О, ние сме на 20-то квадратче. И не сме намерили ни една пещера. Храна. Или на кои ниво сте? Нам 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 нам. 20. Нам Даже нам по-малко. нам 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 нам. Да, нямаш, като нямаш желязна кирка, какъв ред ще купаш? Така. О, стигнах до крафтинг тейбъл. Си го взема с мен. Achievement. Айде тук някой да чупи рестон. Който му е забавно да чупи рестон. Нямаме айрон кирка. Това е идеята. Не, така не. В най-скоро време стигам до бедрок. Ти си на 10. Тук тръгни настрани сега, Евгений. Чакай, бе. Давай, Поне тръгна. стигна до долу. Явно на хората, които гледат, им се е завил свят. От толкова път. Що? Защото хода от одеве. Редстоун. Добре, стигнахме до бедрок. Айде, как съм бедро. Така, торч. Да, тръгни към 10 левел да купайте настрани за даймонд. Не го махай. 10 и 12. Мисля, че махаш това. На 10 тръгни. От 10. 16. О май по гад, принцип. such a noob. Дяволите, сега трябваше да ми се щупи кирката. Да, то аз нямам. Ще сложим един крафтинг тейбъл е така по-ниско, защото... Добре, айде. Аз имам път на един. Човек, има ли някаква възможност? Защо? Е тъмно с торча. Ами, Ей, аз съм със самотника. Голяма Да, рядкост. сега. Ивчо, я щупи тук някое друго блокче да не бъде едно квадратче, за да мога да сложа някакви крафтни тейбъл. Искаш ли кирка? аз да, направи ми две... Кай. И да правя една печка, може да си спечем айрана сега. Аз ще направим една печка. Чакай, така ти. И добре ми казва да направя. Чакай, ще ти давам ти само една. М? Ето ти, да.
Защото нямам повече, имам при. Скрънза! Добре, айде от мен да минеш, защото си много кеф човече. Yes, man. Що токче не свети? Защото махни го и го слушай ти. Трябва златни ръце. Добре, Ивчо повече няма слага точно. Махай слага и торчевете, защото Ивчо не може да слага. Аз ще мина